Здравейте, приятели! В този съботен ден от мен. Поводът за това видео е, че тук за кратко време два пъти ми се случиха идентични ситуации с хора, с които работя. Едната ситуация беше в студиото по йога, другата ситуация в залата за пилатес. И какви уроци научих от първата ситуация, понеже ако не беше първата ситуация, нямаше да знам как да реагирам адекватно на втората. Та, за какво става въпрос? Значи, човек трябва да се научава уроците. От първия път е желателно да не е да се повтарят постоянно. Едната ситуация беше една от жените, която идва на йога, имаше претенции каква йога да преподавам. Почна да ме получава как да преподавам, че всеки път трябва да слагам в практиката слънчев поздрав. Тя била искала класическа йога, не релаксираща йога. Не е било приятно да се търкаля 2 часа по земята. И аз тогава направих грешката, че почнах да й обяснявам, да й отговарям. И стана една така полемика, една такова неприятна дискусия, където се включиха и други хора. И даже някои от тях обвиниха мене, че аз, понеже тя си била плащала, имала право на претенции и на изисквания към мене и трябва да я изпълнявам желанията, защото тя си плащала. И аз си бях обяснила, че ако ни харесва как преподавам, да отиде на друго място, където ще й хареса, че аз не мога да задоволя нейните очаквания и нямаме намерение да ги задоволявам. Аз имам мое виждане как се преподава йога. И както и да е, грешката ми беше, че тогава реших да й отговоря и да стана така, че всеки искаше да бъде прав, което влоши ситуацията. И тук преди няколко дена пак ми се случи подобно нещо в залата за пилатес. Момичетата бяха много превъзбудени, постоянно си говориха, си кикотиха пред мене. По едно време взеха да се търкалят гиричките по земята. И аз няколко пъти им направих забележки, да малко по-сериозно така да се отнасят към тренировката, да бъдат малко по-сериозни, да обърнат малко повече внимание на упражненията, след което на мен ми написаха СМС, че след тренировката, че не им харесало моето отношение към тях и те дошли да се забавляват, не толкова да тренират. И какво искам да кажа с това? Значи, много хора си мислят, че като си плащат някаква такса там и могат да ти се качат на главата и да те ползват за изтривалка. Вие как мислите, това правилно ли? Плащате си таксата и почвате да си правите каквото искате в залата и треньора трябва да ви търпи. Ще помоля за коментари на тая тема, защото това е често срещано явление. И смятам, че когато си отишъл при един човек да те тренира, независимо дали е йога или пилатес, се предполага, че той знае повече от тебе и на тази тема и не е адекватно да му даваш съвети как да преподава, какво да прави. Аз никога не съм си позволявала на моя йога учител да му казвам какво да ми преподава или като отида в някой студио и да започна с претенции каква йога искам. Това за мен е много неуважително
да не казвам по-силни думи, да не обидя някого. Но често напоследък се случва да срещам такива хора, но може би това е някакъв урок, който трябва да науча. От последната ситуация аз научих, че не трябва да реагирам, да не се обиждам на това нещо. Просто извиних се, ако съм обидила някого и реших, че няма нужда да се доказвам колко съм права. Просто нямаше смисъл, щеше да стане по-зле ситуацията, щяхме да се изпокараме. А пък другите момичета, те повечето тренираха добре. В смисъл, имаха адекватно поведение, не исках да ги обиждам и тях. И реших, че по-добре само да се извиня и нищо повече да не обяснявам. Така, ще се радвам на обратна връзка и на вашите мнения.